are the winner. Аз казвам, че разбира всичко, което говориме. You are the most sexiest blondie in Bulgaria for this year. I want to dedicate this prize to my mother. She's fighting breast cancer. Тя иска да посвети тази награда на нейната майка, която се бори с рака на гърдата, а такава и каузата тази вечер. Thank you. Thank you. Ние благодарим на Аздис. Между другото, исландска телевизия, TV канал 2, ще излучи номинациите от тази вечер. Още утре в